здоров'я. Трагична развръзка на продължилото 5 дни издирване на изчезналата в Атлантическия океан подводница Титан. Всички петима души на борда са загинали сред взрив, насочен навътре, съобщиха официално американските власти. Останки от плавателния съд са намерени на метри от потъналия кораб Титаник. Към момента все още не е ясна причината за взривяването на подводницата. След 5 дни безуспешно издирване, бреговата охрана на Съединените щати съобщи, че подводницата Титан се е взривила в близост до останките на кораба Титаник, вследствие на което са загинали всички 5 души на борда. Според тях отломките, намерени по време на издирването, съответстват на катастрофална имплозия на плавателния съд. This morning, an ROV, a remote operated vehicle. Тази сутрин дистанционно управляемо превозно средство от кораба Хоризонт Арктик открил опашния конус на подводницата Титан на около 500 метра от носа на кораба Титаник на морското дъно. Впоследствие открихме допълнителни отломки и след консултация с експерти от Обединеното командване установихме, че отломките съответстват на външния вид на подводницата. От компанията собственик на подводницата потвърждава, че сред загиналите са директора и Стоктън Ръш, Шахзада Дауд и неговия син Сюлейман и Пол-Анри Наржуле. Тези мъже бяха истински изследователи, които споделяха приключенския дух и дълбоката страст към изследването и опазването на световния океан. Сърцата ни са с тези петима души и с всеки член на техните семейства в този трагичен момент. Батистафът беше в неизвестност от неделя, когато се спусна на близо 4000 метра към останките на потъналия преди над 100 години Титаник. В началото на експедицията в северната част на Атлантическия океан подводницата Титан разполагаше с запас от кислород за около 4 дни и въпреки изчисленията, че след това той трябва да е свършил, издирвателната операция продължи. Бяха засечени шумове в района, но по-късно се оказа, че те вероятно са от други плавателни съдове.